Ciężkowa, ciężka. Ама изкъртя Божо. Вчера са бих деканта. Просто трябва да сложим това. Просто аз се изкъртя. Като се биш катерица. В класната стая. Една катерица влезе тук и аз искам да се той ми иска. Просто ми ти ще наведи на тебе. Катерица ще да се обясня него къде иде. Още да трябва. Ей, там трябва да е. Ела там другия. Другия си е на място. И падна. Изчупична. Да, падна. Кой? Сега снимай.